Случвало се момичета да ми казват, искам само в леглото, но само там да се чувствам като курва, но не като буклук. На много мъже не им става. Не може с логика да ти стане патката. Оказва се, че ми е малка патката. Това исках да кажа. И най-вече, ако мъжът доста време не е правил секс или трудно стига до секс, сега как ще се представя в леглото, го имах като голям страх. Но всъщност и мъжете имат хормонален цикъл, малко жени ще го кажат. Добре дошли в най-добрия подкаст на България, Late Night Podcast. С вас е Ян, заедно с мен са Борис Мадолев и Стефан Станев. Днес ще си говорим на една изключително интересна тема, а именно за страха. Защо ни е страх да действаме в определени ситуации, в различни ситуации от живота, било то това да вземем бързо решение да се развиваме, да изграждаме някакъв бизнес, до това да заговаряме момиче и да бъдем автентични с нея, било то преди среща, на първа среща, по време на секс и така нататък. Опитвам се да съм много автентичен по време на секса, но не ми се получава много. Някак си изглеждам странно, може би. Прекалено автентично. Записвал ли си? Се гледаш, а? Ама ти виждал ли си как изглежда мъж, който прави френска любов? За жена, естествено. А, защото мислиш, че ще кажеш нещо друго. Ето. Виж от нея пълно как изглежда. искам да видиш колко несексуално изглежда това. Нещо. И това тя си обърнал и очите. И това тя го вижда от те, така ли? Тук има едни цици, вижда там едни очи. Как ти се губиш във същността? А какво автентично има в това? Искам да ви попитам. Нищо, само животински неща. Само животински. Честно си казвам, мислил съм си точно в този момент какво ли сексапилно вижда жена ми в този момент, ама я оставам да не гледа. Угасва всички лампи. И правя така, че да и затворя очите. Тоест, да. Да мърка. Ами то, всъщност, колкото си по-автентичен дори и в секса, толкова повече на жената и доставя удоволствие. Де факто, ако имаш някакви фетиши, неща, които харесваш, когато ги заявяваш и някакси се едно и казваш какво да прави, това още повече я възбужда и я кара да те следва. Да се едно да бъде водена от теб. Да, защото ти командваш парада. Тя няма как да се отпусне, да. За да позволи нещата да се случат, защото при тях е повече на психологична основа самата настройка в секса. И ти трябва да изградиш това поведение на командване и съответно на безопасност и комфорт, за да може тя да се отпусне и да се отдаде. Да. И примерно не е лошо един мъж да издава звуци, нали, като му е кеф. Нали, сигурност да... трябва. Да, да, буквално да си пъхка, пъщи и така нататък. Това нещо също много я отпуска и я кара също да издава много звуци и да на теб следователно да ти е още по-кеф от това нещо. И много жени харесват мръсните приказки в леглото. Да, да. Повечето. Да, и всичко това може да бъде придружено преди това с комуникация, за да знаеш къде е границата. Защото ми се е случвало да ги прекрачвам и съответно. Всичко умира много рядко. Сега да кажем, че това е несъществуваща жена и така нататък. Не ми се е случвало да умре. Не ми се е случвало да умре да умре това изживяването, така да го кажем. Но тогава всъщност за пръв път установих, че с комуникация в такава ситуация, да. В сексуална среда, с комуникация всъщност веднага може да се подобрят сексуалните отношения между двама партньори. След като дамата ми каза съответно, че това, което правя, не й харесва, не й доставя удоволствие, ме помоли да не го правя, но да продължа с друго определено нещо, това веднага доведе до ескалация на сексуалния момент, а не до затишие. Малко жени ще го кажат, ще го кажат само когато им прекрачиш границата. Много е важно по време на секса да наблюдаваш нещата, които правиш, тя как реагира, най-вече по дишането й, можеш да разбереш колко й харесва, колко не й харесва като цяло. И трябва да наблюдаваш всичко, което правиш, тя как реагира, а не просто си правиш машинално нещата и всеки път да са едни и същи. Но да кажем, че има причина думата буклук да не е в речника ми въобще. След прекрачване на такава граница. Тя искаше мръсни приказки, ама станаха твърде мръсни. Твърде лични. В ситуацията, в която бях, тъй като бяхме в банята
И точно от позицията, от която се намирах, нито можех да чуя дишането и нито да видя физиономията й. Така че те остава си извиня. Защо ще замълча до тук? Добре. Всъщност... На вас харесва ли ви жена да ви говори мръсно, ама супер мръсно? Честно казано, мен това да ми говорят по някакъв мръснишки начин не ме възбужда чак толкова много. Лично мен казвам. И определено, ако жена се държи мръсно грубиянски, това само ще ме отблъсне. Категорично. Има разлика между мръсно и грубиянски, мисля, че. С един микрофон сме, бюджета свърши, правим ново студио, всичко се изнася. Това е. Това е, с което разполага най-добрия подкаст в България. Тя ми кашлица. Да. Трябва да кажеш нещо. Това ще да кажа. Има разлика между мръсно и грубиянски, защото може мръсно да говори относно това, което ти правиш, колко и харесва. Да, и може да е мръсно. Самите действия, които вършите, заради думите, които използвате помежду си, да описва психологично как е настроена към тебе, това е едно. Но грубиански това вече на някои мъже им харесва, а други не. Малкото мъч. Че са предаване на микрофона, човек забрах какво исках да кажа съвсем сериозно. По-скоро съм забелязал, че в моите взаимоотношения, които съм имал през живота ми, ако прекрачиш една граница, в която караш дамата да се чувства на изключително ниско ниво, на под нивото, на което тя самата се определя, тогава вече нещата излизат извън контрол. Тоест това вече спира да й бъде приятно. Когато тръгнеш да унижаваш по някакъв, макар и за теб фетишистки сексуален начин, ако тя не ти сподели, това ще направи сексуал някакъв по-неприятен за нея. Случило се момичета да ми казват, искам само в леглото, но само там да се чувствам като курва, но не като буклук. Защото едното е относно нейната сексуалност, другото е относно нейното истинско самочувствие. И самоличност някакси. Да. По този начин ни определяш самоличността. Да. Забрай да изпратиш плана, между другото, в това. Не бе, пратил го. Ама пратил ми го е налично. На теб налично. Аз ти казах налично и ти каза окей. Супер, ти не си ми го пратил на него, не? Не. Да, изпрати ми го да го имаме. Добре, дайте да започнем с страха. Е, тук има един страх, който сега ще говорим за леглото. За леглото? Директно тук, от леглото? Да. Сега ще го подхвана. Добре, какво точно, я кажи, от какво? Защото аз, примерно за страх от леглото, точно това е, нали, повечето мъже ги е страх да си проявят ето тази животинска енергия върху жената, просто защото си мисля, че ще изглеждат awkward, че на момичето сякаш няма да й хареса чак толкова много. Да, това е сексуалния срам, който много мъже изпитват, но има и други страхове, като това да се представиш добре. Дали ще види като мъж, което най-често се случва първия път. Имал съм много ученици, които са изпитвали такова притеснение и заради това не са могли да се представят и не им е станало. И това става, когато твърде много премислят, като сега трябва да се представя добре, трябва да ми стане, трябва да накарам да свърши, дали ще ме хареса, дали ще ме приеме, нали, тази мъжка несигурност, колко ми е голяма и така нататък. Дали ми е малка патката, да. Мен да. Това ми беше страх и всъщност оказа не смисъл, правдоподобен страх се оказа. В случая разбрах. Да. И в крайна сметка... Аз не... Как си замълча само? Оказа се, че ми е малка патката. Това исках да кажа. И така, хора, щом виждате, че съм сам, е време за реклами. Моля ви, не ги прецъквайте, защото по този начин ще ни подкрепите много. Благодаря ви. Първият спонсор на нашия канал, разбира се, е нашата собствена менторска програма Strong and Shred. Ако имате проблем с теглото, или с самочувствието, или с увереността ви, нещо, което проистича от вашата визия, то свържете се с нас. Отидете на нашия сайт strongandshred.bg, вижте част от работата ни там и ако имате желание и вие да претърпите такава промяна, може да си запазите един предварителен разговор. Ако пък вече сте претърпяли такава промяна и се намирате в една добра атлетична форма, винаги може да ни подкрепите, като отидете на сайта на Genesis и си закупите нещо от там с намаление. 10% отстъпка за вас,
малка комисионна за нас, като кода, който може да използвате там, е Strong10. И разбира се, ако искате да получите ексклузивно много стойностни подкасти, които не можем да пуснем в YouTube, поради проста причина, че платформата не ни позволява, можете да станете членове на нашето Patreon общество. Там имаме качени изключително много подкасти, които са на доста така пиперливи теми, отношенията между мъжете и жените, как да действате на първа среща, как да се поддържате добре, как да поддържате своя фрейм в една връзка и въобще всичко, което може да ви интересува, отидете само за няколко долара, ще можете да получите цялата информация от подкастите там. Линк към нашия Patreon ще намерите долу в описанието. Благодаря ви, продължаваме с подкаста. Между другото, да, много мъже си мислят, че оная им работа е малка, поради това да кажем, че са гледали порно. И то всъщност оттам идва главния страх и защото повечето приятели постоянно говорят за това, че има мега голям, нали, че спът с момичето по супер много време, там 5-6 часа на вечер и така нататък, и ти си придобиваш една много нездравословна представа какво всъщност представлява секса и колко им стига. Щом аз човек с... Ти. Да, щом човек като мен с изключително малка патка до сега не е получавал до сега не е получавал някакви, нали, смисъл някой да се оплакал от това нещо, предполагам, че всъщност повечето мъже в България не са им чак толкова много големи. А статистиката е, че за Европа и за нашата държава средният размер е между 15 и 18. Да. Там някъде, което е напълно достатъчно. Но го има и това мъжкото сравнение да се представя добре спрямо от другите и най-вече ако мъжът от доста време не е правил секс или трудно стига до секс, сега как ще се представя в леглото, го има като голям страх. Mm-hmm. И ако тръгне в премислене, коя е следващата стъпка да направя, когато тръгват се получават нещата, вместо да се наслаждаваш, на много мъже не им става. Имал съм много ученици, които са изпитвали такова нещо и затова направих една специална медитация, за да не им се случва това нещо. Мога ми пишете да ви е прата, ако ви се е случило на вас това нещо, но основното е, вместо да мислиш като работа, кое е следващото нещо, което да направиш, е да забавиш темпото, да не бързаш в следващото действие и да се почнеш да се фокусираш върху физическите усещания. Защото не може с логика да ти стане патката. Не може да си кажеш, стани! Да, натиснеш едно бутонче. То идва на емоционално ниво, а емоциите са физиологични усещания в тялото, които ти дават някаква невербална информация. Затова ако ти се фокусираш върху физическите усещания, нали, как я докосваш, ние сме по-визуални същества, мъжете, как изглежда тялото и насладата, докато се целувате, устните и колко са меки. Цялата наслада от преживяването. Ако там се фокусираш, защо ти е приятно, колко много се кефиш, тогава ще си излезеш от главата и ще може да ти стане по-лесно, патката ще е по-твърда. Защото ако си останеш в мислите, ти се отделяш от емоциите, които са в тялото и малкия го няма. Да, и също порното, тъй като много хора гледат порно и някакси, нали, в порното секс изглежда по един начин. Ти гледаш жената от всякакви ъгли, нали, гледаш и отстрани мъжа как прави секс, докато когато си в секса, нали, секса въобще не изглежда по начина, по който изглежда в порното. Ти буквално може и да има някакви моменти, къде просто и виждаш гърдите и лицето, да, нали? Или дори не виждаш нищо, може да сте ето тук, лицето и да е тук и твоето да е тук. Точно, и да. Нищо. Има, нали, всяка жена има специфична така миризма, мога да кажа, нали, ухание. Да. Ако така мога да се израза, и когато ти се случва това някакси изведнъж и ти не си готов за него, имаш друга представа за това какво е секса, да, някакси тогава много мъже губят ето тази възбуда, просто защото не е това, което са очаквали. Има го и другото, защото когато гледат порно и мастурбират, те научават пениса си на друго усещане, защото много повече стискат, отколкото е самото налягане от вагината или от нейната ръка. Да. И ти научаваш пениса си да реагира на определен стимул, който, както го беше казал един порно актьор, нито една вагина на света не може да ти го възпроизведе. Затова реално е така. Имам такъв лав по принцип, дори не знаех, че порно актьор. Да, има един известен, май се казва Стърлинг, който е бил порно актьор, в момента се превърнал в коуч за мъже, за сексуално образование и такива неща. От него съм ги чувал тези неща. И психолози също са ми го казали. Затова по-добре, вместо да гледате порно,
да мастурбирате под душа, ако се налага това нещо. Защото при гледането на порно, нали, имаше такъв лап, колко си придирчив, страница 345 от Pornhub, да търсиш само това, което искаш. Става една допаминова зависимост и много ти преебава допаминовите рецептори. Това после, когато си с истинска жена, не може да се възбудиш по същия начин. Да. Затова по-добре да е само с фантазия. Да, със сигурност така. Дори в книгата на Марк Менсън го има това нещо. Нали, ако не можеш да премахнеш напълно мастурбацията, примерно да си определиш един път на една-две седмици да го правиш. И колкото по-рядко го правиш, толкова по-добре. Просто защото ще имаш и много по-голяма мотивация всъщност да преследваш жени, да си уредиш жени, да им пишеш, да изминеш целият този път, нали, който трябва да направи всеки един мъж. Докато ти, ако го получаваш на готово, някакси мотивацията ти спада драстично. Ти говори за NoFap движението, където се говори там за съзнателно задържане на спермата и да не се мастурбира. И понеже има много приятели, които са минавали през NoFap движенията, рекорда беше на един познат 8 месеца да не е мастурбирал. Тогава много повече вдига драйва дори за личните цели на работа и много мъже го практикуват, нарочно да не мастурбират, да не свършват, дори когато излизат да заговарят момичета, защото тогава много по-малко си в главата. Има един друг такъв драйв. И с около 50 мъже съм говорил на тази тема, които са експериментирали с NoFap-а. Това, което съм забравил, че попадат в една от две категории. Защото жените може да имат цикъл, който е горе-долу около 28 дни, но всъщност и мъжете имат хормонален цикъл, но по различен начин работи. И това, което са поне моите лични наблюдения, е, че мъжете поне попадат в две категории. При едни от тях, веднъж в седмицата да мастурбират, това е. Нали? И това натрупано сексуално напрежение през седмицата им помага да са по-харизматични. Повече в текущия момент, когато говорят с момичета, са по-директни, по-малко премислене, по-малко страхове. И при тях веднъж седмицата е окей. А го правят по-рядко, тогава го няма това натрупване, защото тялото твърде много се адаптира към това нещо. При други мъже се забелязва, че веднъж на две седмици това мастурбиране. И тогава има това натрупване и го няма този спад, ако не го правят. Така че тези, които гледат в момента, могат да експериментират със себе си, дали е веднъж на седмица пред тях или веднъж на две седмици, за оптимално трупване на този драйв за действия. Значи, момчета, ще кажа тук пак от личния ми опит, защото много си правех експерименти с това нещо и как това влияе на енергията ми и на нивата на енергия през деня. Като тук не говоря само за мастурбирането, а говоря и за секс. Чиста сексуална енергия. Не мога да кажа точно от кога, но горе-долу след 35-та и 6-та година забелязах, че ако извършвам или мастурбация, или имам сексуални отношения в началото на деня, в сутрешните часове от деня, нивата ми на енергия във всякакъв аспект през деня са много ниски. Да. В всякакъв аспект. Да. Пичове, това го наблюдавах, правих си специални експерименти с това нещо. От гледна точка на сила във фитнеса, категорична разлика. От гледна точка на фокус, категорична разлика. От гледна точка на амбициозност, драйв, вътрешен да преследвам целите си, категорична разлика. И нещо, което открих, отново работи за мен. Ако всъщност, това е, как да го обясня? Добре, ще го обясня по най-елементарния начин. Ако всъщност направя любовна игра сутрин, в която да не стигам до еякулация, в която се погушкам с жена ми, поиграем си, така да се каже, буквално да повишим сексуалната енергия и напрежение, но без то да бъде изхвърлено, тогава деня е брутален. Брутален. И буквално аз... Добре, няма да го казвам, защото все пак майка и гледа, не е окей. Но да, буквално хора, просто наистина опитайте го за вас самите, за да видите дали работи, защото за мен работи. Буквално една страстна целувка, буквално страстно усещане, малко еротика в ежедневието ви сутрин ще направи, без да има еякулация от ваша гледна точка, ще направи ежедневието ви брутално. Брутално. И някак си много... Борката искаше да каже, просто направете френска любов на жена ви. Това е много важно, защото когато има разлика между мастурбирането и секса, защото при мастурбирането освен освобождаваната сексуалната енергия, имаш, нали, допамин заради порното.
Докато когато имаш физическия контакт с другия човек и любовната игра, имаш отделен ендорфин, серотонин, да, и другите неща, които ги нямаш при мастурбирането, има голяма разлика. След това през дена ти също така. Буквално. Нещо друго, което можеше да използваме рано сутрин, отново е свързано с страха. Страха да влезнеш под студена вода. Аз го правя това всяка сутрин по 5 минути. Винаги ми е неприятно да влезна вътре. Никога не ми се влиза. Преди да влезна под студения душ си чиста тук апартамента. Правиш си чист да го отложиш. Кво ли не правя човек? Обаче в крайна сметка винаги влизам. И когато си успял да се преодолееш по такъв начин, да, нали, от страха от това да замръзнеш, да ти е супер дискомфортно вътре, някак си просто денят ти тръгва много по-амбициозно. Ти някакси още от самото начало на деня си доказваш, че ти си човек, който може да прави неща, които другите хора не могат да правят, не им стиска да направят, и това някакси директно те изстрелва напред. И то не е само на, нали, на емоционално ниво, на психично ниво, не е само на психично ниво ти действа, но всъщност ти действа и на физиологично ниво. Повишават се изключително много най-различни хормони като серотонин, след това допаминът ти е в горни граници в следващите 2-3 часа и го няма този краш, както е примерно с кафето. Когато изпиеш повече кафе, нали, първо те повдига изключително много и след това има такъв момент, нали, от 1-2-3 часа, където си по-заземен. Това е защото си променил връзката ти с емоциите. Повечето хора от малки, най-вече при нас мъжете, повече това се вижда, ние слагаме етикет, че едни емоции са хубави, искаме само тях, и слагаме етикет, че други емоции са лоши и ще ги избягваме, защото не искаме да ги изпитаме. Докато при жените те са комфортни с всякакви емоции. И когато правиш това със студения душ, много мои ученици го правят, ако им е много трудно това да заговарят непознати момичета, правят го със студения душ, защото си казваш, окей, не го искам това нещо, защото е отвратително, но просто ще го приема като усещане в тялото, няма да му се съпротивлявам. И за това, това ти е помогнало да махнеш етикета, че определени усещания, определени емоции са лоши. Това много помага за страха, защото повечето хора си мислят, окей, трябва първо да махна страха, да се почувствам готов, за да направя страшните действия. А истината е, че трябва да скочиш и след това ще се почувстваш готов и няма да те е страх, защото си спрял да се съпротивляваш на това да изпиташ този дискомфорт. Mm-hmm. Да, и нещо друго. Ти като влезнеш под студения душ, ти, поне аз така го правя в момента и последните години, опитвам се да не показвам абсолютно никаква емоция по време на душа. Дори самият пред себе си си казвам, дори да си говоря, но малко колко е скапано, колко ми е гадно, нали, нищо такова. Да. Просто го позволявам да ме обземе. Буквално някакси чисто сетивно съм се научил е така да го изпитам в цялото си тяло, да приема се едно... Има ли части от тялото, които криеш от водата? Не. Малката пишка. Да, само малката пишка, ма тя тогава става толкова малка, че не може да се види. Аз буквално имам личен въпрос към тебе, защото имам проблем малко сега с това нещо. Буквално, те, които гледат сериозно подкаста, знаят, че от една-две седмици въвлекал съм се в това приключение със студените душове. Не ми е комфортно, може да не ми е гадно и лошото е, че ми влияе малко на първата част от деня. По негативен начин. И аз това всъщност беше въпрос, който забравих да те питам. Значи, след студения душ, някак си веднага след това енергията ми много рязко се покачва и после изчезва за около 2 часа. Изчезва, да. И аз това исках да те питам дали е някакъв вид настройка. Защото буквално аз взимам душа и отивам на фитнес и ми влияе на фитнеса, разбираш? Когато взимаш самия душ, по време на самия душ, съпротивляваш ли се на физическите усещания или и се предаваш пред тях? Предавам се, брат. Аз за това го питах дали... Окей, а като се предаваш, почваш ли даже да им се радваш? Още не. Или изпитваш гняв по-скоро? Не изпитвам гняв. Категорично не изпитвам гняв. Разразнение. По-скоро... По-скоро си е вътрешна борба с мен. Аз затова те питах, криеш ли някои части, защото ми е много гадно, като ми мине покрай слабините. И от време на време се усещам как си дърпам тялото така, че да ме облива в определения час. Значи това означава, че не си се предал на студа. Mm-hmm, да. Аз буквално си излагам малката патка на... Да, защото... Вече спекулираш. Защото това, което казваш, че ти случва в другата част на... Е, се нарича desensitization, обезчувствяване към твоите емоции, буквално да ги няма никакви, защото не знаеш как да се справиш с тях.
Той го каза много хубаво. Не си се предал изцяло, че това е просто mm-hmm. усещане, а се опитваш да ги игнорираш. Или да го контролирам. Емоциите. Да го контролирам. Да контролираш. По-скоро го контролирам. Да, затова когато влизаш, дали се стягаш или тотално се отпускаш. А в момента го правя абсолютно плавно, защото все още не правя абсолютно леден да. Душ, но влизам, правя хладък душ, с който да се изкъпя и след това постепенно в рамките на около 30 секунди намалявам топлата вода, намалявам на морал. Пробай по-бавно. Добре. Опитвам се да го направя така, че да ми е комфортно. Наистина, опитвам се да го направя така, че да ми е комфортно, но в крайна сметка стигам до момента с ледената вода, а некомфорта идва още отгоре, долу половината, като съм го завъртял кранче. И тогава вече усещам как, нали, предавам се. Не ловкам, не пувкам, оставам водата да ме облива. И както мине покрай някои части на тялото, примерно, дам ти, имам, когато мина по гърба ми, буквално ме кара да спра да дишам. Е така, тръгвам да поемам въздух, обаче дроба не се разтваря, да. Разбираш ли? И ми трябва примерно 10 секунди да правя къси вдишвания, за да може да отпусна дроба и да може той вече да поема свободно въздух. Реално трябва да дишаш е така, като те обземе тази вълна, за която говориш, правиш така. И е така. Така просто научно доказване, че когато издишаш въздуха по този начин, така. Това те успокоява. Струя, да. Да. Сякаш и тече вода, сякаш изкърваш вода. Но затова и цигари, като пушиш цигари, нали, повечето издиш така. Да. Но всъщност това е пристрастяващото. Наистина, още не си се предал, защото на българския език, като се каже думата да се предам пред това нещо, звучи като капитулация. Капитулация, да. Да, но то всъщност не е точно, в превода се губи значението. То е по-скоро приемам това, което се случва и не се съпротивлявам, че емоцията не я искам и физическото усещане не го искам. Не му слагам етикет. Да. Абе, както примерно, когато да кажем, сега те пипам, ти е окей, нали? По същият начин, като усещам студената вода, аз просто го осъзнавам, че това е студено, но както ти каза, не го определям дали е лошо или добро. Просто е студено. Да. Колкото и да е студено, аз съм вече го приел, че това е усещането, което изпитвам и да, ще даваме друг контекст, който е и по темата и с това свързано, защото се сетих за някои истории. От старите пикъп среди в София на времето. Преди 5-6 години излезе един пикъп продукт в света, който беше именно за страха от провал и страха от заговаряне. И беше доста радикален, защото имаше предизвикателство да правят супер страшни неща. И познавам няколко пича, които са го правили това нещо. Отиват по средата на Витушка, са го правили. Вдигат ръце и почват да пеят супер силно на глас някоя песен. Или са ходили в била на пода, стоят и се въртат и крещат като малко дете. Или на някакви прозорци пред кафенета, които са само в едната посока се вижда, правят някакви неща. Или от двете страни на светофарите си крещат да си говорят, за да преживеят това страшно нещо, което е социално уж неприемливо в главата им е ужасно. И да се отпуснат в това нещо. И това като инструмент, това дори в когнитивно-поведенческата терапия го има, нали, да отидеш да се подложиш на самото нещо, което те е страх, но както студените душове, мога да направиш по правилния начин и по грешния начин. Правилният начин, когато вече, както казах, си го приел, си се предал, започваш да му се кефиш даже и се фокусираш върху физическите усещания, че са просто усещания, нищо друго. Грешното е просто да си изключиш емоциите, защото се съпротивляваш, не знаеш как се справиш с тях. Да. Абе. Това, което ще ви предложа, е да поговорим вече за какви са причините, които пораждат страха у нас. Основните причини, поради които имаме страх да направим промяна в живота ни. Промяна в живота ни, промяна във връзката ни. На мен веднага ми идва думата травма. Не знам дали е точно към промяна към живота, но към може би взимането на някакви решения. Ако, нали, с жените, аз това го бях разказал и на самият семинар тази история с Диана Атанасова. Тая сигурно вече се кефи супер много, че споменавам, но да го духа, ако гледа. Моят страх към това да бъда мъж, нали, да проявявам сексуалната си енергия, да заговарям жени, да проявявам своята автентичност, дойде в момент, в който аз бях в трети или четвърти клас и когато за първи път си признах пред момиче, че я харесвам.
Тогава бях, нали, харесах това момиче от класа, казах си, че искам да бъда гадже с нея, отидох зад блока на следващия ден, набрах там цветя и я пресрещнах, докато вървеше към училището. Когато я пресрещнах, колкото и да се притеснявах и казах, нали, че я харесвам, че искам да бъдем гаджета, и тя ме подмина. Това предизвика травма със сигурност, нали, такава дръзка реакция от нейна страна, след което отидох в училището и най-добрият ми приятел каза, че тя е говорила на мой, на целия клас, на целия клас, че няма как да бъдем гаджета, защото съм бил грозен и защото съм се обличал като парцал. И когато се прибрах вкъщи, толкова, в смисъл, толкова скапано ми беше за първи път в живота, никога не бях изпитвал такива емоции, плаках от петък до неделя и в крайна сметка просто си казах, нали, някакси подсъзнателно съм го направил да прекъсна, нали, връзката с жените. И от тогава просто станах супер страхлив към това да ги заговарям, нали, по някакъв начин да си показвам интереса, нали, дори не исках тя да забележи, че я харесвам. Някакси. Хем проявявах интерес към нея, но ме беше страх тя да си каже, ай, то ме харесва. И някакси това го приемах като слабост. Много голяма слабост и бях много уязвим, защото подсъзнателно си мислех, че тя ще ме удреже и пак ще изпитам същите негативни емоции. Така че това е първият страх, за който аз се сещам. И мисля, че много хора са попадали в подобна ситуация в живота си. Било то с заговаряне с жени, или да кажем майка им, или баща им по някакъв начин са ги отхвърляли и това ги е свило повече в тях. Това е първото нещо, което на мен ми идва. Да, причина искаш да кажеш. Причина за страх, да. Да, защото еволюционно е препрограмирано в нас да сме част от колектив. И това някой да те отхвърли, ни говори еволюционно, че племето ни отхвърля и няма да оцелееме сами. Да. И затова искаме по всякакъв начин да останем част от колектива. И това ни е страх прямо от авторитет също. Какво имаш предвид авторитет? Какво имаш предвид? От авторитет. Примерно, нашите родители са първите авторитети в нашия живот. Mm-hmm. Нали, затова гледаме да винаги да ги слушаме, да не се бунтуваме срещу тях. След това учителите са следващите ни приоритети. След това шефа на работа ни е следващия авторитет. Да. След това имаш авторитета на обществото. Какво ще си кажа, ако изграда бизнес, ако напусна работа, ако ще дори си на витушка да заговориш, момиче, в клуба, където и да е, хората около мен какво ще си кажат. Аз по-напреди 10 години, когато почнах по този път, в главата ми беше такъв ад, че си мислих, сега, ако мина тия 5 метра да отида да заговоря това момиче, всички ще ме гледат, ще ме осъждат, ще ми се присмиват, какво ще си кажат другите, и бях изключително срамежлив и затова не ходех. Бях толкова срамежлив, че преди 15 години, като се учих да свира и да пея на китара, мен беше срам да си чувам собствения глас, когато съм сам вкъщи. Толкова ме беше срам от това, от себе си, да, до такава степен не виждах никаква стойност в себе си. Помна преди първата ми любов, продължение на 2 години, беше мисля, че 8-9 клас, всяка сутрин, първата ми работа беше да се изпикая, втората беше да си кажа в огледалото колко съм грозен, защото не мисля, че имам стойност. Следователно, дори да не ми пука за мнението на другите, при самата идея да отида да заговоря момиче, как така тя ще ме хареса? Аз самия себе си не виждам стойност в себе си, поне да съм хубав, нали, или пък да имам някакви знания, някаква друга стойност, статус, тя как ще го види? И това казвам и на моите ученици, ти ако не си най-големия фен на собствения си продукт, няма как да изложиш другия, колкото и техники и реплики да научиш. И затова го виждам масово в мъжете, които не си осъзнават собствената стойност, защото еволюционно сме направени да виждаме негатива, за да оцелееме. Нашето съзнание не е направено за щастие. Опасността е първото нещо, което виждаш. Да, и за това не може да сме благодарни за човек, който сме. И ти, ако не можеш да виждаш цената в себе си, как очакваш момичето да го види? И затова отиват към техники, реплики и манипулации, защото аз не съм достатъчен, за да ме хареса такъв, какъвто съм, то аз себе си не се харесвам. Да. Тогава тя как ще ме хареса? Трябва ми нещо друго, някаква патерица да свърши работа вместо мен. И дори патерицата да свърши работата вместо теб, теб ти смъква самочувствието, защото това ти затвърждава вярването, аз не съм достатъчен. Да. Реално, по повод това, което каза, най-добрите продавачи, селъри, са хора, които вярват изключително много в своят продукт, в това, което дават на отсрещната страна. Колкото и добър да си
в това да продаваш, да манипулираш хората, нали, да ги убеждаваш. Ако ти самият не вярваш в продукта, който предлагаш, 100% процента на успеваемост изпада. Това може да се види дори в големите корпорации, нали, които се занимават с продажби. В началото има хора, които се представят много добре в дадена компания, обаче колкото повече се запознават с продукта и тези зад кулисни неща, които се въртат около продукта и начина по който компанията предлага продукта на клиента, рейта им на успеваемост на сключване на сделки спада във времето. Да. И това е много, много трудно да се промени като цяло и повечето компании се разделят. Заради това толкова има голямо текучество в тези професии. Това е интересно, че аз съм забелязал хората, които съзнателно си изградят комуникационните умения за жените и станат много добри, да го кажем, играчи, много често отиват в света на продажбите и собствени бизнеси, свързани с продажбите. И обратното, хора, които са много добри в продажбите, аз не съм видял да не ми се получава с момичетата. Вече са много свързани. Да, ма всичко в нашия живот е продажба. Нашето запознанство с теб, айде, нашето беше продажба, това е ясно. Но във всяко едно отношение, момента, в който се видях с Ян, момента, в който се видях с жена ми, аз продавам себе си. Да. Във всеки един момент, в който се запознавам с нов човек в обкръжението ми, аз продавам себе си като личност, като стойност. Най-нормалното нещо е комуникативните умения, свързани с продажбата, могат да ти носят печалба. Има един проблем на това, което каза, което съм забелязал при много мъже, които стоят в комфортната зона и не са се развили. Е, че когато чуват тези думи, те чуват, аз трябва да казвам и да правя неща, които аз не съм. Това не е така. Но те така го възприемат. Така съм го чул. Да, и това, което аз им казвам, че има разлика между продукта, който си и качествата, които имаш, спрямо маркетинга. Защото ти дори си най-добрият продукт, да вземе тази метафора, и стане най-тежерка и ти се конкурираш с 1000 шампуана. Ако нямаш добър маркетинг, никой няма да те купи, няма да те погледне. Може си най-качественият продукт на света, ама пак ще изберат някой с готин маркетинг и с лоши качества. И това мацките отиват при токсичните мъже, нарцисистите, манипулаторите, лъжците, фъкбълвите и така нататък. Защото имат добър маркетинг, могат да не са качествени като хора. Mm-hmm. Да, така че всъщност начинът, по който ти се изразяваш, как гледаш, как действаш, това ти е маркетинга и ти можеш пак да бъдеш себе си, но да се научиш как да го изразяваш по по-привлекателен начин, защото знаеш пазара на привличане как работи. Това е важното, което ти се опита да кажеш. Да, да, и реално, не знам дали знаете, има една такава играчка, която е, слагаш си я на пръста и си я въртиш. Фиджет. Е това, преди няколко 10 или 20 години, нещо такова, маркетолози взимат тази играчка и се чудят как да направят така, че да започнат да я продават. От една супер неизползваема играчка, която никой не я купува, се е направили един от най-продаваните продукти за всички времена. Само единствено заради маркетинга, защото я направиха се едно да изглежда, че е такава играчка за менежиране на стреса. Да. И ето, още един, нали, пример как маркетинга може да повлияе супер добре на нещо, което да бъде продавано. И да, това, което ти каза, аз съм напълно съгласен за това, за маркетинга. Да. То всичко е маркетинг. И да. Дори да го погледнем в другата края, защото аз говорих за мъже, които не са си развели комуникация с жените. Нали, това, което се говори от Red Pill-а за статус, ти дори да си супер успешен милионер, да имаш бизнеси и какъвто и да е статус, нали, който се промотира, като отидеш на улицата да я заговориш или дори да имаш промоутър, който ти донася жени при тебе, ти ще мълчиш като пукел. Ако имаш тази тревожност, блокажи, травми, какво ще си кажеш с нея? Тя колкото и да е привлечена първично отдалече от статуса ти, в самата комуникация не ще е скучно. Нали, жените искат емоции, искат вълнение, искат да им е готино. Ти стоиш във ъгъла, ще мълчиш или ако ще говориш с нея, ще говориш някакви логични теми, тя тотално ще умре от скука. Тук няма как да не се съгласа с Андрю Тейт, който за това говори много. А именно, че точно това, което и ти каза, че когато си богат, да, ти можеш да достигнеш до много жени, точно, когато имаш средства. Обаче как те ще те възприемат, много зависи от това ти как се възприемаш и как се презентираш. И той много добре говори за това, че в момента в нашия свят има такива професии, които ти позволяват да изкарваш изключително много пари,
без да имаш абсолютно никакъв житейски опит, като например това да търгуваш с акции или с крипто, или да бъдеш програмист. Да, ти взимаш супер много пари, нали, уважаван си във фирмата, в която работиш, обаче никога не си излизал на бар. Не знаеш какво се харесва от жените. Нямаш истории за разказване. Нямаш хобита, най-малко. Нямаш никакви хобита, да. Нямаш социален кръг, нямаш подкрепа от твои хора, нали, които да ти кажат всичко е наред, да. Ти си окей. Okay, добре е да бъдеш такъв какъвто си. Нали, това някакси сваля това кринджарското вътре в теб, защото нали, си прият от твоята компания. Да. Въпросът е, че преди интернета, старите форми на градене на бизнес, те изискваха задължително да изградиш тези качества в себе си, които са привлекателни за жените. Добре да се изразяваш, да си харизматичен, да знаеш как да продаваш, да имаш силен език на тялото, добра вокална интонация, да си изразяваш по такъв начин, че всеки да те разбере, задължително по такъв начин, че да няма грешни представи, да си амбициозен, да не те е страх да поискаш по-висока цена, да не те е страх от чуждото мнение и още други качества, които са много важни в комуникация с жените. И това в стандартния бизнес го има. Но сега заради онлайн всеки стои зад екрана, стои си в комфортната зона и това казвам на много мъже, които когато си в комфортната зона, те отиват към Tinder, към Instagram, там да свалят мацки. Ти там не можеш да се развиваш. Можеш на живо си развиваш комуникационните умения с жените и след това, като се развиват, ги пренесеш онлайн. Защото онлайн е твърде безопасно. Не можеш да си излезеш от зоната на комфорт, да си видиш твоите несигурности, за да работиш върху тях. Ти просто стоиш пред един екран и даже премисленето става още по-зле, защото имаш 2 часа да премислиш какво да отговориш. Да, и отхвърлянето там не... Това, че не ти е отговорила в чата, за теб не е просто отхвърляне. Това е просто поредната, която не някакви ти е отговорила. Някакви пиксели на някакъв екран. Да, някакви пиксели в някакъв екран и не изживяваш тази болка. Да. И именно затова ти е по-лесно да общуваш там в чата. И е това, което ти каза, много хубаво да пренесеш истинските взаимоотношения в чата, докато май голяма степен от мъжете се опитват да пренесат взаимоотношенията от чата в истинския живот. Защото им е комфортно и не иска да се изправят пред собствените граници. Комфортната зона просто ги убива и ги смачка още повече. Добре, Стефчо, как да видим, че комфортната зона ни пречи? Защото комфортната зона е нещо, което... да, ние тук им обясняваме, че тя ни пречи, но девизо как човек, ето сега в момента, който ни гледа, който се чувства добре в комфортната си зона, всъщност да си зададе някои определени въпроси, така, за да разбере, че тя всъщност ни пречи. Комфортната зона е създадена, за да ни помогне да оцелеме в текущия момент. Емоциите ни дават невербална информация в текущия момент, но дългосрочно не ни помага. Затова се казва, че като стане дума за невропсихология, нашата нервна система предпочита познатия ад пред непознато добро. Затова не е толкова трудно с нови навици, затова обичаме старици навици, които са пристрастяващи, дори които ни провалят, за пореден път да подминем момичето, за пореден път да не кажем шегата, да стоим в комфорт. Нашата психика го възприема, щом последните 6 месеца съм оцелял и нищо лошо не е това, но защо променим нещата? И това е истина, че се опитва да ни задържи на едно и също място. Но комфортната зона има таван, има и пот. Целта на пода е да не падаме още повече надолу. Качваме 20 кг, никога не сме били толкова дебели, гледаме се в огледалото, плашиме се, не, това не съм аз, не мога повече. Време е за промяна, трябва да тренирам. Минали са 2 месеца, 6 месеца, на всеки мъж е различно, 6 месеца не съм правил секс, не, това е непростимо за мен, трябва вече да се взема, не мога още да мисля за бившата, да се взема в ръце като цяло. И това е целта на пода на комфортната зона, да спреме да падаме още надолу. Защото както го имаме тавана и пода, ние винаги сме някъде по средата, никога не сме само право. Така. Целта на тавана е също да оцелеем, защото ако се заедеме с вожда на племето, може да ни убие. Ако отидеме да гоним еди какъв си по-голям хищник от нас, той може да ни убие. Така че когато тръгнем да гоним нови цели, които са над нашия таван, се активират нашите травми най-вече. Затова ни е много трудно, когато знаем всичко по темата, знаем перфектните думи, перфектното действие, но не мога да го направим. Просто бягаме от ситуацията и тогава се активират неща като страх от провала, страха от успеха, импостър синдром, синдрома на самозванеца и други неща. И тавана и пода, къде са те, се определят от нашите травми,
от това как се определяме историите, нашата идентичност. Това с нашата идентичност е всъщност това, което разказваме за себе си. Самовнушението, което даваме се към себе си. Как себе се виждаме. Да, и последните 3 до 6 месеца психологичната реалност, каквато сме имали. Затова, примерно, преди 3 години, ако сме били ебати големия играч или сме били мултимилионер, но последните 3 години не сме били, при идеята да направим нещо ново, което последните 6 месеца ни се е случило, червената лампичка в мозъка, не, това е отклонение от нормата. Да. И истината за развитието е, че повечето хора си мислят, поставям си цели, гоня ги, то е линейно. Да, ще имаш някакво линейно развиване, но ако си удариш много бързо тавана, веднага ще крашнеш. Смъкваш 10 кг, ти го знаеш и после аз си мога да си позволя тортичките. Mm-hmm. Нали, и сладките работи, почваш пак да качваш. Много бързо си ударил човек тавана. Затова, ако се тръгва по света на стандартното личностно развитие, като гонене на цели, навици, тайм менеджмент, тези, които са на логично ниво, по-добре е тогава тази крива на развитието да се смъкне, да се забави, да е по-бавно. За да може като 6 месеца ти се развивал повече, тогава тавана и пода се качват постепенно сами. Това е по-бавни, но по-сигурен начин, за да не крашнеш. По-бързия начин за развиването, но по-трудния, е когато директно отидеш в подсъзнателните емоционални блокажи, историите как се самоопределяш, прямо както говорих, вътрешната цена, това да не си говориш, а колко съм грозен, нямам стойност, да си откриеш. Травмите, с мои ученици това правя, в процес на медитация ги навигирам. Дай да видим кой е първият спомен относно тази тема, както ти имаше този спомен, как те е подминала. Mm-hmm. Нали? И да видим вътрешното дете, защо се чувства наранено, игнорирано, да му деме тази любов, за да може да затвориме тази травма, за да се дигне, нали, тавана. И след това, като си гониш целта, няма да го има този синдром на самозванеца. Или страха от собственото ти величие, примерно. Да. Така че в травмите, историите и психологичните рано последните 6 месеца те определят пода и тавана. И ако това не го погледнеш как те спират, ти постоянно ще си стоиш в комфортната зона. Правил съм го с години и съм пилял много време. И все пак не знам дали аз не можах да усвоя това, което ми каза, или ти ми избегна въпроса, но какви според те биха били точните въпроси, които да си зададе човек, за да разбере дали е роб на комфортната си зона? Първо трябваше да обясна тази концепция. Първо, така. Чувствам ли с това ново нещо, което се опитвам да направя, чувствам ли се странно, че тук не ми е мястото? Въпреки, че знам логично, че е правилното нещо, чувствам ли се странно, че не ми е мястото, че други хора биха ме разкрили, че съм фейк, че не го заслужавам и ще се проваля. Това е едното. Така. Другото, което е, ако си задаваш постоянно въпроса, заслужавам ли този успех, това е сигурна индикация, че си удръж някоя травма. Да. Въпросът какво заслужавам, сам по себе си е защитен механизъм. Никога не трябва да си го задаваш. Нито един успешен човек не си го задава. Те директно знаят, като усещане, заслужавам го. Не си задават въпроса, заслужавам ли го да се запитва. Значи имам травма, братко. Така. О, да, съм ти казал, че имаш травма за това. Трябва да я намеря, момчета. Защото наистина... Този въпрос ли? Да, бе. Пичува, от време на време си го задавам, казвам ви го чисто сърдечно. Така кажи, бе. Айде, така, готов съм. Значи, когато стане дума за въпроса какво заслужавам, това са защитни механизми, когато сме гонили цел, провалили сме се и сме паднали долу на пода на нашата комфортна зоност, този въпрос какво заслужавам, заслужавам ли любов, валидация, тия успехи, се активира, за да те предпази да спреш да гониш същото нещо отново, за да не изпиташ същия провал. Начинът, който се отървеш от това нещо и съм го правил доста успешно с моя ученици, е на лист хартия пишеш поне 10 причини, защо въпроса какво заслужавам е невалиден. Сам по себе си е глупав въпрос, който не трябва да се пита. Давам ти пример. Ти ако ходиш на стандартна работа, имаш шеф. Ти ли преценяваш дали заслужаваш повишение? Не, естествено. Значи шефът ти преценява това нещо. Гледате резултати. Да. А, така. По същия начин, когато ще гониш някаква цел, дали ще дори заговаряне на момиче, тя дали ще ме приеме, ще ме хареса, не трябва да се питаш ти заслужавам ли я. Трябва да отидеш да покажеш и оставиш другите хора, обстоятелствата, вселената, ако искаш така го наречи,
те да ти кажат дали го заслужаваш. Е, това е една причина, защо въпросът какво заслужавам е нерелевантен, няма логика в него. Да. И когато си избориш ни 10-20 причини, защо този въпрос е глупав, тогава изчезва това нещо. Добре, ще го направя. При мен, може би, въпросът е с какво съм го заслужил. Честно ти казвам, появява ми се този въпрос. Буквално имало пъти, в които сядам вечер сам, супер удовлетворен от живота си. Така. Буквално супер удовлетворен. Знам, че зад гърба ми спът жена ми и детето ми. Знам, че те са в цветущо здраве. Поглеждам всичко около себе си. Да, виждам някакви проблеми, които обаче са напълно в моя ресор. Оглеждам се и си казвам, добре, тук няма слабо място. Аз с какво заслужавам това нещо? Окей, нека те питам. И ти давам веднага, защото си задавал, защо си задаваш този въпрос? Защото ти си бил дилър. Ти си продавал наркотици. Ти си се занимавал в живота си с неща, които в момента те е срам да се занимаваш. А сега, като ми говореше за провала, се сетих, моите първи опити да вляза в университет бяха толкова жалки и толкова дълги, че беше нещо, което сега усещам, че до 28-та и 29-та ми година ме е спирал. Буквално да се развивам, защото имах огромен страх, че за пореден път ще загуба 4-3 години в кандидатстване, по някакъв, т.е. да боря някаква цел, да, която накрая ще ми кажат, ти си пълен любов. За кое не си простил от миналото? Не съм си простил за това, че продавах. Категорично не съм си простил за това. Още поддържаш тази стара твоя версия в главата. И тази стара твоя версия в момента не заслужава, защото го усещаш като как тази моя стара версия в момента получава тази награда. Точно така го усещам. Точно така го усещам. Аз съм то усещал, така сякаш толкова си намразил то стария Борис и толкова много искаш да го промениш и се срамуваш от него, че на моменти дори, тъй като ти трябва да си на моменти по-агресивен, да кажем, когато продаваш, ти трябва, нали, да буквално се едно да вземеш парите на човека. И ти, тъй като не искаш да се връщаш към онзи образ и бягаш толкова далече от него, че влизаш в другата крайност, която е прекалено емпатична, прекалено такъв все едно, ти знаеш, че ще му дадеш супер добър продукт, обаче въпреки всичко го разубеждаваш клиента да не ти ги даде. Ние го имахме този проблем преди време, помниш. И точно е това, ти си влезнал от едната крайност в другата крайност. Това е нормално, това е компенсация. Точно. Добре, нека те попитам последния начин. Когато размишляваш върху този твой стар образ, тогава имал ли си капацитета за повече? Много. Много повече. Окей, добре. Категорично. Окей, нека питам друго. Чакай. Така. То за това най-много го мраза. Да, на колко е детето ти? Моето на 3. Окей. Той в момента, ако тръгне да прави някаква задачка и се провали, или падне, или счупи нещо, би ли му казал, имаш капацитета за повече, или би подходил с разбиране, че толкова си е могло? В момента израза е случва се. И той постоянно чупиеш. Случва се. Случва се, но и... Да. Не му се карам, не му говоря такива неща за капацитета и повече, просто го успокоявам, че това е нещо нормално и че... Тогава защо за себе си не говориш същите работи? Значи, братко, казвам ти, сега влизаме в много дълбоки, и но е хубаво, че влизаме в тия моменти, защото наистина, Ян абсолютно тук оцели, аз наистина този човек отсреща го мраза. Той е свидетел, аз съм имал моменти, тук разказвам някаква история с много силно преживяване от миналото ми, и в този момент буквално аз се сещам за омразата, която изпитвам към него, и замлъквам, защото ме е срам, че въобще дори съм разказвал тази история толкова. Значи, нещо, което трябва да направиш, и това е метод, който използвам към моите ученици, е си представяш, че това действие, ако го е направил 15 годишният ти син, какво би му казал? И ще виж, че има голяма разлика какво би казал на 15 годишния си, ако е, нали, продавал, нали, тези неща, спрямо какво говориш в момента към себе си. Да. Това е едното. И да почнеш да си говориш тия неща на себе си, които би говорил на сина ти. Разбрахте. Другото, което е да знаеш, че ти в момент, това е много често срещна грешка, в момента с текущите ти знания, перспектива, опит и неща, които си случили, ти в момента знаеш какво е било правилно нещо тогава да направиш. Но тогава, като не си преминал през тези неща, не си го имал този капацитет. Ти гледаш потенциала,
Но има разлика между, както ти знаеш, генетичен потенциал, текущите ти този месец капацитет. И тогавашният ти капацитет е бил само толкова. Ти си направил пак най-доброто, на което си бил способен. И по този начин трябва да си простиш, като всеки път като мислиш, да, сега бих направил друго, но тогава направих пак, защото ние винаги правим най-доброто, на което сме способни. Просто две години по-късно с повече опит знаеме, а какъв идиот бях. И прямо си кажеш, сега съм, вече не съм идиот, но след още 3 години ще кажа за днеска, че съм бил идиот. Mm-hmm. Да. И тогава това е една игра, която никога не спира, никой няма си доволен от себе си. И затова е важно да си кажеш, да се погледнеш с милост и по този начин си простиш, толкова ми беше текущия капацитет тогава и какви думи би си казал, каквито би използвал към тогава, ако това сина ти го направи. Да, това е концепция, която на мен ми промени живота. Наистина, това го чух от Джулиан. Точно, от Джулиан го чух преди 3 години някъде. Аз също имах това нещо, ти сам знаеш, постоянно да се обвинявам, че не правя достатъчно, че си пропилявам живота, но това съм го правил просто защото в миналото наистина е имало моменти, в които седа и си казвам, добре, аз сега нямам никакви перспективи, нищо не правя, пилея си живота в университета, само си давам последните пари за алкохол и някакви такива неща, пълни тъпоти. И тогава наистина по едно време започнах да се мраза за това, че нищо не правя с живота си и това нещо го отнесах и вече и по-нататък през, в нещата, които правя. Нищо, което бях направил и което ми се получаваше, никога не беше достатъчно за мен. И това започнах малко по малко да го осъзнавам, като казах си, добре, ще направим там 1000 последователя в Инстаграм, още кога имах в Ютуб, още кога имахме 500, тогава ще стана доволен. Направихме ги. Нищо. Абсолютно нищо. След това, добре, към 5000, напускам си работата, почваме да правим пари, тогава със сигурност вече ще си докажа, че това, което имаме, правим, има някакъв смисъл. И аз тогава ще съм доволен от себе си. Не се случи. То това е. Хванах, тук, после си казах, добре, сега явно това не е достатъчно, трябва да си хвана приятелка, да правя по-редовен секс, вече да си проста. Пак се случи, не става. Абсолютно същото. Може би две деца ще помогнат. Да, може би две деца, да. Те повечето така между това е основната концепция от една от основните концепции от силата на настоящето на Екхарт Толе, че повечето хора живеят психологично или в самосъжалението на миналото, или в надеждата, че в бъдещето ще ги спаси, когато постигнат еди какво си. Да. Да живеят в текущия момент. А по темата, нали, която дискутирахме, когато намериш начин да си простиш и да стане по-неутрално, следващата стъпка е да намериш благодарности. Защо е било хубаво това, през което си преминал? Секунда. Първо, хора, извинявам се, че подкаста се превръща в терапия към мен, но това още не ми пука. Така ще бъде. Сега, имам въпрос. Как се осъществява метода на прощаването? Има ли дължина този метод? Как де-факто да си проста по най-бързия и лесен начин? Не. Какво не? Не, няма да стане. Не, шегувам се. Хвърли се от моста. Не, шегувам се. Няма един начин. Това е много сложна тема, за която психолози даже са по-подходящи от мен. Имам някакъв, нали, малък опит, защото ми се налага с моите ученици. Но като цяло това са някои от нещата. Да погледнеш какво би казал на детето ти, ако то направи това нещо. Да погледнеш, че толкова ти е бил капацитета тогава. Не потенциала, а капацитета, и пак си направил най-доброто, по което си бил способен. Другото е, че ние не се учим от нашите победи. Ние се учим от нашите грешки. И това ни изгражда. Ние сме съвкупности от травми и трябва да си научим да ги менажираме. Това всеки успешен предприемач, бизнесмен има някаква тъжна история. Затова и в комиксите злодея и супергероя имат една и съща детска травма, просто по различен начин се отработили. И от възприели. Да, се възприели. От избора как да позволят на травмата да ги промени, един е станал злодей, другият е станал супергерой. Така че е избор. Нали, както се вика, Бог е раздал различни карти, но е твой избор как ще ги изиграеш. А това да мрънкаш какви карти са ти раздадени, ако мрънка да помагаш, всеки ще да го пропоръчва това нещо. Не става. Така че следващата стъпка е какво положително може да си вземеш. Защото, примерно, аз когато започвах по своя път, си казвах, добре бе, защо не мога съм към всички други мъже? Защо на мен ми се налага да ги уча всички тези неща, защо ги имам тези травми, обвинявах приятели, обвинявах детството ми, обвинявах родителите, обвинявах в каква държава, какви времена се намираме. Обвинявах, намерих всички причини, защо бях се превърнал в онзи
задръстен интроверт с синдроми на Асбергер, едва ли не, където го е страх да каже и един вид, защото другите какво ще си кажат за него и не може да гледам хората в очите. И ги намирах всички тия причинители. И си казах, защо аз? Но след това си казах, чакай малко. Сега, другите хора, които ги вижда на ниво 0, аз ако разбера как да стигна от минус 10 на ниво 0, само защото знам правилата на играта как върват, мога отида на плюс 10, на плюс 20. И в момента съм супер благодарен за всички тия лайна, които трябваше да изявам през години, защото в момента помагам на други хора преминат през същото, където няма кой да им помогне. Да. И никога не знаеш последствия тия неща, как можеш да ги оцениш. Но, ако ти не вземеш положителното, не го намериш, не го създадеш даже положителното в тая травма, тогава защо си преминал през нея? А това е един от диалозите, които съм си водил във времето. Когато аз започнах, нали, да се занимавам с фитнес, бях върнал от Америка, бях трети курс и тогава вече беше моята точка на кипене, където си казах, трябва да направя нещо с живота си, вече не мога да продължавам да седа на едно място, да си пилея времето. И какво да направя? Реших да започна, нали, паралелно да, с това, че учих нова информация, да започна да тренирам. Забелязах тогава, че при мен резултатите идваха супер бавно. Аз съм един от хората, които имат една от най-лошите генетики. Skinny fat, буквално слаб и мазен. Много трудно качвам килограми, то мускулна маса. Да. И в същото време много трудно свалям подкожни мазнини. Дори случвало се да съм 70 кг, 68 кг. Въпреки всичко съм слаб и въпреки всичко съм мазен след година и половина, две тренировки. Да, аз стигнах до 63 и пак имах още мазнини. Точно, да. Същата генетика, много зле, нали, за бягане на дълги разстояния, гъвкавост и така. И да, и аз така за дългите разстояния. Уху, това ти се отдава чисто натурално. Обаче, нали, за да изграждаш мускулна маса, да изглеждаш добре, ще ти е много по-трудно, отколкото на другите хора. Да. В случая аз бях тоя пич. Започнах да тренирам и гледах как моите приятели около мен се променяха много бързо. Вени насякъде, бахти гърдите, преса, широк гръб. И на мен не ми се получава и не ми се получава. И се стигна до момент, в който давах съвети на хора, които изглеждат 10 пъти по-добре от мен. Просто защото аз, отивайки във фитнеса, всеки път исках да разбера, добре, сега как мога да направя така, че най-накрая да имам резултати. Най-накрая да имам преса. Започнах да чета много повече информация в интернет и всички тия минуси буквално ги обърнах в това да знам много информация, свързана с фитнес и тренировки и хранене. И това е точно диалога, който тогава си водех. Добре, аз достоен ли съм да бъда в тази индустрия при положение, че изглеждам по то скандално смешен начин? И просто се замислих, добре, в момента помагам ли на други хора да бъдат по-добри, да изглеждат по-добре. Да, това, че изглеждам зле, какво ми е дало във времето? Еми това, че съм се интересувал много повече от другите, влизал съм в много по-голяма дълбочина и вече знам точно как работят нещата. Не съм от тия културисти, които зобят, имат хубава генетика и каквото и да направят във фитнеса, те растат, имат невероятни резултати и този човек, точно това забелязах, дори да има брутално добри резултати, той не може да ми стъпи на малкия пръст по информацията, която дава на неговите ученици. Същото, нали, за което също ти говориш. Също и при мен, затова някакви хора като ми... Ой да ми се случи, един пич ме е гледал в подкастите, идва при мен и няколко пъти каза, че съм пикъп артист. Аз бях такъв, не съм пикъп артист, никога не съм отивал в тази крайност. Познавам много мъже, които са по-добри свалячи от мен. Никога не ме е интересувал бройката, нали, като истинските пикъп артист. И имам много близки приятели, които са по-добри сваляч от мен. И това е окей. Но аз знам много повече от тях, защото аз, когато бях на минус 20, за отида на 0, нормално като всички останали мъже, ми костваше толкова много усилия да мина през абсолютно всички знания на света, че сега мога лесно да помагам на другите хора, които са на минус 20 или минус 50, да стигнат на нормално място, си намерят здравословна приятелка, да могат ходят един-два пъти на седмица на среща с момиче, да, докато си намерят приятелка. Докато ние, които са по-добри от мен в свалките, те не могат да нямат същата информация, да, за да помогнат на хората. Тоест дори нямат подхода, начина по който да обяснят това, което правят, защото те не знаят какво правят.
за да бъдат толкова добри. Абсолютно. Да, което не е лошо. Това, не е, да. Това са си камъни в нашата градина, но в края на сметка... Просто има разлика да си добър и да преподаваш. Това са две различни неща. Категорично. Категорично. Добре, следващото нещо относно страха, което бихме могли да обсъдим, какво е? Кажете. Аз влизам сега в плана, ама... Мен, между другото, ми е интересно да поговорим кога всъщност страха може да бъде положителна емоция и дали само болката може да преодолее страха. Скача ли си с бънджи? Не. Ян? Не. Не сте? Не съм. Аз скочих преди... Няма и да скоча, даже сега ще правим влог такова за Ян Гърков там, реалитито, където подготвяме. Всички ще скочат с бънджи, само аз няма да скоча и другите ще ме соват, такъв съм гей. И каква малка патка имам? И аз ще съм с малката патка. Де факто ще съберем целият екип, ще ги нареме да скачат и после ние не ме скачаме. Супер, новит съм. Пролета скочих с бънджи от балон. Беше много готино. И тук по-скоро е разликата между емоции и чувства. Защото чувства са майндсет и на психологично ниво върху тях имаш контрол, емоциите са на физиологично ниво, нямаш контрол. Или ги потискаш, или ги изразяваш, или ги менажираш, комуникираш с тях. Друго нямаш. Защото, примерно, идва срещу тебе колата, емоция на страх, чувството трябва да се мръдна, за да оцеля. Като скачах с бънджи, същата емоция на страх, че ще умра, че не трябва да го правя, но майндсета, чувството е, това ще е супер готино, ще си скефа, има и логичния компонент, защото знаеш, че е безопасно. Искам да изпитам този страх, защото е в контролирана форма. И тук е ключовото. Да си кажеш не, както повечето мъже правят, не искам да ме е страх. Първо ще махна страха, после ще си позволя да заговарям момичета или да се изразявам пред тях. Си кажеш, окей, страха е в мен, не мога да правя нищо по въпроса, дай ще го изпитам напълно. И аз по същия начин преди 10 години, когато започнах по моя път, кое ми беше най-страшното нещо? Не си чувам собствения глас, когато пеех. Кое ми е другото най-страшно нещо? Всички хора да ме гледат и да ме съдят. Какво направих? Бум! Ай на караоке. Това беше най-страшното нещо в този момент, когато бях втори курс. Буквално при мисълта да изляза и пее пред хората, бях ето ей така. Но си казах, окей, няма да съпротивлявам, няма да искам да изчезне страха, няма да слушам премисленията, сега всички ще ми се смеят, че умра. Просто ще го направя, за да го изпитам, да премине през тялото и по този начин се освобождаваш. От него, когато преминава през тялото, си позволиш, му се предадеш, да го изпиташ напълно. Затова се казва, нали, на английски от един философ, Руми май беше, do the action and you will have the power. То е същото и с мотивацията. Повечето хора чакат мотивацията да ги обземе, за да направят някакво конкретно действие. Но мотивацията в повечето случаи идва след като сме направили дадено действие, след като сме се представили добре или поне, нали, сме доволни от себе си, че сме го направили и чак тогава вече идва мотивацията. Ето един пример с ходенето на тренировки. Повечето пъти, преди да отида на тренировка, въобще не ми се ходи. Направо прекарал съм 10 часа пред компютъра, разговори, втренчен в монитора и не ми се ходи. Обаче отивам в фитнеса, започвам да загрявам, малко по малко, нали, почвам да се чувствам добре, някакси някой мине, заговориме, каже ми някакви хубави думи, аз му кажа хубави думи, вече направя няколко серии, серотонина се повдига и допамина в мозъка ми и вече тогава изпитвам все по-голяма и по-голяма мотивация да тренирам и в повечето случаи оставам по 2 часа и половина, 3, не мога да си тръгна оттам. А преди това въобще не съм искал да си домъкна задник. Това е защото мотивацията е емоция и хората не могат да разчитат на емоцията да ги поддържа. Може да разчиташ на вдъхновение. И не случайно думата емоция, етимологията е in motion, в движение. Mm-hmm. Това, когато се движиш, ти се чувстваш по-добре, защото ти генерира емоция. Не можеш да стоиш цял ден пред компютъра, али програми си, къде ми е мотивацията да излизам? Да. Няма я. Ти трябва първо да излезеш. Затова винаги съм си казал, окей, ще ти е в клуба, ако не ми хареса, тогава ще реша да се прибера. Никога не си казвам, излиза ми ли се, не ми ли се излиза. Ти като ходиш и на работа също. Никой не си пита въпроса, ходи ли ми се на работа. Те са, просто отивам да видя после как се чувствам към шефа. И понеже знам, че ще ме питаш за нещо конкретно да дам за тази тема,
Нещо, което ми помага да премина със страха през него, е следната проверка. Дали страха е автентичен или е програмиран в нас през нашите травми. Това, което дава на моите... Автентичният страх е еволюционния, нали така? Да. Добре. Да. Да го уточним. Нека така да го кажа така. Също те се появява хубаво момиче. В първата половин секунда дали се появява желание да е заговориш, че ти се струва симпатично, че е твоя тип момиче. Много често автентичният ни глас е в първата половин секунда. Ако не действаме до 5 секунди, кръвта се изсмуква от префронталния кортекс, където е логиката, отива в амигдалата, fight or flight or freeze, после се опитвай с аргументи да го направиш, той е бати извиненията, тя гледа накриво, пикае ми се, абе не ми е толкова симпатична, колкото си мислех, но са и кръв или някакви други глупости. Така че в първата секунда, ако ти не действаш, мозъка си казва, чакай, нещо не е наред. Защо не действах? Исках го това нещо. Когато си измих зъбите, тръгнах за работа, върнах си обувките, тогава нямаше замислене. Щом сега се замислям и не действам, може би е опасно. Дай да измисля оправдание защо е опасно, за да не го направя, за да оцелея. И на 5-8 секунда се появява програмираното премислене. Едни аргументи, едни страхове, едни травми. И се подкрепя. Да. И така можеш да го различиш. Защото автентичният глас е като интуицията, но дълбоко усещане. Знам, че го искам, не знам защо, просто като дълбока истина. Знам, че ми харесва, искам да го направя. Докато другите са, имат аргумент, се опитват да те убедят в нещо. И ако видиш, че аргумент се опитва да те убеди в нещо, да го направиш или да не го направиш, това е знак, че идва от страховете и не трябва да го слушаш. И проверката е следната. Хрумва ти идея. И си задаваш въпрос. Ако направя това страшно нещо, ще ми донесе ли свобода, лекота, удовлетворение? Ако отговорът е да, окей, както ти го каза, ще го направя и след това ще почувствам добре. Същото е, отивам да го направя заради свободата, лекотата, удовлетворението. Или ако го направя, ще ми донесе тежест, затваряне, неудовлетворение, тогава интуицията ти го е казала, не го прави. И това е просто проверка, когато човек му хрумне нещо, просто да отиде и да ги види тези неща. Да. Това с flight or fight or freeze. Or fuck. Or fuck. Това между другото го изпитах с трите. Сега ще дам много такъв радикален пример. Но е нещо, което хората просто да се замислят, че ние всъщност това нещо го използваме и в реалния живот. Един път бяхме отишли с брат ми до село. И нали, там седяхме някакво време, връщаме се от селото и казвам на брат ми, спри тук да се изпикая. Слизам си, отивам си, нали, в полянката и до мен някаква змия, ама много-много голяма змия, не знам колко метра беше, буквално е така се надигна, докато пикая и буквално на един метър, бе, човек. И аз само го гледам това същество и направо замръзнах. Искам да се махна, обаче съм си с на работа в ръката. Днеска много го споменаваш. С малката змия. Исках да го спестя, но с малката патка в ръката съм. И гледам я змията и не мога да помръдна. Такъв... Това го разказва това. Да, и по едно време се освобождава другото. Флай. Направо почнах да бягам и да креща. И това се случи преди няколко месеца. Да, това скоро се случи. Креща такъв. Само спирам при на брат ми колата и той, Ариел е гей, къде беше? И аз такъв издразнен и почвам с едно файт, с едно върху него да го проявявам това. И буквално ги изпитах и трите за някакви секунди. И същото нещо, което ти каза, се случва и когато премисляме, когато не позволяваме на автентичния глас да се активира в първите 5 секунди. Защото ти замръзваш, нали, замръзваш такъв. В следващият момент, тъй като си замръзнал, не си позволил да изкажеш това, което си искал да кажеш, после искаш да избягаш от ситуацията, просто защото разбираш, че вече нещо не е наред. Да. Самата динамика вече се обръща. И след това, когато не го направиш и да кажем отминеш момичето, ти почваш да агресираш вътрешно, но вече към себе си. Да, започваш да се обвиняваш защо не си го направил. Оценката за теб ти пада всеки следващ път, в който не позволиш на автентичен глас да се прояви по начина по който си. И това нещо в дългосрочен план буквално може да те смаже. Буквално страха от това да не покажеш себе си. Защото всеки път на теб ти хрува автентично желание да направиш нещо и като не го преследваш,
ти нарушаваш обещанието, което правиш да. Към себе си, към нервната ти система. Mm-hmm. И точно по тази тема, как се превърнем в машина за действия, всеки може да ми пише, подготви се едно безплатно обучение с много интересна мисия, с тези принципи, които споделих, как мога да ги преследвате. Ще ви превърнем в машина за действия без никакво премислене в първите няколко секунди. Пишете ми, ще ви го пратя. И това ми се случва и на мен, между другото, когато бях студент, в студентски град, нощ, мрак, чувам някаква суматоха, събуждам се, цялата стая е тъмна, точно срещу мен е толкова висока огнена топка. Как така огнена топка? Пожар. Аха, в стаята. В стаята, пожар. И то е интересно, защото е гигантски контраст за очите. Тъмно е и срещу тебе огън. Буквално беше на етка топка. Да. И изправих се от леглото и бях седнал на леглото и тогава тялото ми замръзна. Такова като спяща парализа. Mm-hmm. И в главата си знам, чакай малко, почнах си говоря. Достатъчно малка е, не е проблем, ще угасиме. И като се успокоих, си говорих, че всичко е наред. Тялото ми тогава се отпусна и отидахме да го угасим. Mm-hmm. Просто съквартиранта беше оставил идиота печката включена през нощта, аз винаги я изключвам. Оставя тя такава на рултани и беше оставил прозореца от крек, за да влиза топъл въздух. Той е един баланс, хем да топли, хем да е студено. Което беше голямата потия, но се оказа, че добре, че е отворил прозореца, а не го е затворил с печката, защото се напълни с дим, щяхме се удушиме там. Mm-hmm. Да. И после почнахме с одеялата да гасиме тази печка, тя от такава се беше свила такава. Два часа по-късно домоуправителката. Абе, какви мъже сте вие? Мишки, да се отоплявате тук! Как може? Щяхте да се удушите, да смените балато, ма направи на 5 стотинки тази жена. Ами, реално, аз в момента живях последните няколко дни същите емоции, но те пък са свързани с развитие в бизнеса. Захванали сме един, няма да коментирам нещо, с което искаме да се занимаваме нов проект, нещо, в което влагам много силно енергия и тук-таме, от време на време, се прокрадват едни много гадни мислички, които е така, аз буквално си ги визуализирам като червей, с които трябва да изкорена от градинката ми. Които, нали, ако не стане, какво като там, ако не стане, ако се провалиш, да. Ако загубиш, ако не се справиш. Буквално обаче тук вече заради опита ми, защото все пак тези червей ги изкоренявам от години, е много лесно. Не влезнах в риз, но влезнах в даден момент в апатия. Не апатия. Тръгна да ми става буквално като блокаж, не я като страх, но в този момент буквално все едно се обърнах към човечето, с което преговаряме. Дадох му различните варианти, буквално, които съм изградил в главата си. Да, кажи ги, защото това е важно на хората. Буквално аз, за да взема едно решение, разигравам различните варианти, които могат да се случат. И буквално приемам, че може да се случи и най-лошото нещо. И да си комфортен с тях. И да съм абсолютно комфортен с това. Да, т.е. приемам ли, че това нещо може да се случи? Приемам. Мога ли да се проваля тотално? Приемам. Мога ли да се оправя след това? Мога. Да. Значи нямам време да преговарям. Точно това е един от основната причина, защо толкова мъже не заговарят момичета, защото ако ние тотално не ни беше страх от заговарянето, има някои мъже, които по 8 часа на ден ще оправят. Един край на Витушка, до другия 20 момичета, всеки един мъж ще премине през това през живота си. Нас не ни е страх толкова от отхвърлянето, а от неприятните емоции, ако ни отхвърлят тези емоции да не ги изпитаме. И за тебе ти е станало комфортно. С какви емоции би изпитал в най-лошите варианти. Mm-hmm. И това, което се случва, е точно това, ти си ударил тавана на комфортната ти зона и се е активирало малко импостър синдрома, което всъщност никога няма да изчезне. Da. И всички успешни хора, мултимилионери, шефове на големи компании, CEO-та, те го изпитват импостър синдрома, просто са свикнали да го изпитват. Извинявай, това постоянно го говоря с нашите клиенти, тъй като в нашата менторска програма не правим само една физическа трансформация. Това е цял комплекс от трансформации, с които работим с хората на ментално, физическо и всякакво ниво, за да могат да преодоляват себе си и да стават по-добри във всеки един аспект. Да. Тъй като с много от нашите клиенти вече сме преминали в това как да се развиват като личности, да говорим за това как да се развиват като дори и своите бизнеси. И забелязвам как те започват да го изпитват. Сблъскват се за първи път с тези моменти и постоянно ме питат, те окей ли са тия моменти. Постоянно ми казвам, да, това ще ви съпровожда да. До края на живота ни. През цялото ни развитие, всъщност това за мен е
показател, задавам ли си този въпрос, че е показател, че съм на правия път. Ако имам някакви леки съмнения, ако имам някакви леки страхове, това е прекрасно. Аз, за мен лично, това е показател, че аз се развивам. Да. Аз бях говорил един път с певицата Михайла Филева за тия неща. И говорих точно, нали, за тавана. И я питам, защото аз я познавам от преди да стане, нали, толкова известна. Това е голяма трансформация за един човек. И бях питал, какво става, когато си удариш тавана. И тя казва, обръщ се с гръб към него и буташ с краката. Буташ го насилствено нагоре, докато го разбиеш. Няма как. Има такива проучвания, прямо хората, като ги уволняват от работа, като си търсят нова работа, те търсят винаги работа, която е с 10% повече доход или 10% по-малко. Mm-hmm. Демек, на това, което са свикнали, защото mm-hmm. те се определят как последните 6 месеца, 2 години, какъв човек съм. Те не могат да се определят. И хората, които смъкват много килограми, имат такива научни проучвания, примерно, ако смъкнали 50 килограми, си видят стари снимки, думите, които казват, това не съм аз. Те не се виждат по този начин. Така че трудното е да се видиш в толкова успешен, защото при самата мисъл да имам толкова пари, толкова жени, такава качествена здравословна връзка е толкова непознато за тяхната психа, че при идеята, сега се запиша тук за менторска програма и помага с комуникация с жените, егото се обажда, не, къде си тръгнал? Ако сега трябва да си признаеш, че трябва да подобриш нещо в себе си, това означава, че трябва да си признаеш, че всички твои грешки в миналото са за по твоя вина. Mm-hmm. Това е лошото. И трябва да поемеш отговорност. Поема отговорност, естествено. Но хубавото е, че ако те са били твоя отговорност, това означава, че нещата зависят сега от тебе. Да. Абсолютно е така. Обичам това, да. Това е винаги извън. Да. Прав си. Кога някакво каме в подкаста, каме да. Принципно е така. Не, аз просто си мислех дали да продължаваме с точките, защото е достатъчно. Като цяло го поговорихме бая за страха. Да. Има много реално такива вратички, които може да си отворим, за да продължим самият разговор, но мисля, че е напълно достатъчно да не объркваме хората. Вече относно за специфичния страх за заговаряне на жени и как се продължава, това вече е съвсем като продължение на темата. Да, може да го оставим за по-нататъчните подкасти. Ще си поговорим за това, тъй като планираме да имаме за това как да си уредим среща, направо как да действаме подкаст на първа среща. Ми следващия подкаст ще бъде с Валката и ще си говорим, аз предлагам да ги обединим двете теми, как да си уредиш първа среща и как всъщност да излезнеш на първа среща и как да се държиш. Или може да направим за зелените флагове, защото много хора искаха. Ако сме четиримата заедно, можем. Да, ако сме четиримата, ако сме само аз, Борката и Валката, затова ще е. Да, добре, да, да. Направо следващия с Валката и след това ще говорим за... Е, така се разбираме за подкасти, между другото. Да. Да не се чуете, не си мислите, че седиме, чертаеме планове, скици, събираме се 10 минути, лав муабет и сядаме. Да, може да напишете в коментарите каква тема искате да дискутираме. Да, и това е, хора. Благодарим ви, че бяхте заедно. Пожелаваме ви хубава събота. Чао. Да се абонирате. Абонирайте се, да. Чао. Да. Чао, чао. Добре. Имаме ли сегмент с реклама за Genesis? Да. Добре. Окей. Имаме ли сегмент с реклама за...